да ми кажеш. Аз имам житейски опит. Ако ви захване, се засича. Ако ви захване асансьор и ви засече, правите ли сметки и няма никой. Колко часа ще стоите? И на телефона с нас. Да, значи аз поне като засеква, не може да се качи догоре, така ли? Нали все пак тя като се качва баща Как я минал, аз не мога. Теди, кажи, че ти... Линейка. Теди, ти имаш право да се качваш. Червено. Кажи линейка просто. Червено. Кажи просто линейка. Просто кажи линейка. Сега, искам да не... Аз баба си много съм Сашо. забила. Искам да не се кара, да се послуша. Павли, каза ли линейка? Сега заради това трябва да се качват бешалите горе. Не, ти се качваш и с асансьора. Но защо слизате на моя етаж? Защото кой ме примими? Кой ме прими, момчето? Мария слиза. Аз винаги натискам тук надолу копчето. Мария, що не спря на Мария? А Мария заседва и спира на твой етаж. А ние след това слизаме пеша и не Колко съм се от твоя етаж, бе? Даже не. Колко да е твой етаж? Все едно да не се качат на моя етаж. Па да, не ба се качвам на твой етаж. Оставка. Не се кача, бе. И сега заради Мария трябва да се скараш на нас. Добре, Аз не се карам, аз разговарям. Ще минавай му да вземам цели с камъни. Откъде на къде? Аз говоря. С колко не имам. Само че те тя е по-ниска. Иска се светята. Мъркви. Епа да. А кой ги езда сега? Значи тия цветя не са вечни. Значи ми Тия цветя не са вечни. тук по земята са ми вечни. винаги късам там. Слушай сега, Чисти моето. си Това е ногтите. столетно. Това Павел го пада, че нищо не не излиза други. Това е столетно, това е почти вечно. Нали? Защо ми го казваш за мен? Чакайте. На Мария, тя къса Ама светя. за Мария, аз съм казала и на... Верно е, с камък. И трябва си летичи ми на Макс в бата. И направо тръгнаха от репетициите, бе. Те направо тръгнаха от... Кажи го! Не се занимавай с... Ой, я не би! Ти падне, Мен не се занимавай. падне каскета, ей! Не удра. се обади на полицая да... Чай, аз да се обадим, поне моят телефон Дай по-модерен. телефон, дай се обади. Абе, той телефон пуска по тебе, бе, не бали. Че ти струваш 5 лева, тази струва 330. Аз съм успяла да живеем 81 година, Господ. Баба ми е починала на 90 и няколко съм. Може и на 300 да почина. Ми, дано така да беше. Играйте се разумно. И ти говори разумно, а не да пиеш и да фънеш камъни. Разбрали, бе, ей! Защото нямаш право да мудраш така и да ми фънеш камък. Защото нямаш никакво право. Ти имаш и право да ми правиш така и да ми правиш. Да. Той не е прави. Кой ти е казал? Другите хора... Той не прави на тебе. Ти ако можеш да видиш, ти Павле. така направи. Павле. Добре. И е Павеле, а не е Павле. Павле. Мърни се матети, ма. Той прави така. Какво? Аз никога не съм те обидела. Добре, и аз никога не съм Знам, те че видел. си боледува и то с така лошо ходиш. Добре, хубаво. И трябва да се пазиш. Значи ти не можеш на мен да ми кажеш, аз дали ще се паза или не. Нямаш Това си никакво е право. мой проблем. Тръгваш ми с такъв камък, ще ме заплашаш. Я чай малко. Това си е мой Ти го не проблем. струваш Ти не на можеш да глас. ми се бъркаш в живота. Разбрали? Вчера ми даваш мудрост, само ме заплашаш с камъни. Я Аз съм си пред моя блок. Диме, камък. Защото сега дойде Това и не ще е се само случи нещо. Я моля ти се. Камъкът ще те оцели тебе.